Здравейте! Днес ще ви представя нещо, което е не само healthy, но и easy. Общо взето, the best, като за вас. Това е рецепта, която измислих наскоро за себе си, но реших да я покажа и на вас, за да можете и вие да я включите във вашият диет. Така че, хайде, let's go! Преди време направих ресърч, за да намеря 10 най-хелти хранителни продукта на света. И наскоро ми дойде идеята да ги комбинирам и така създадох нещо, което аз наричам The Healthiest Meal Ever. И в днескашното видео ще ви покажа как вие да го направите. Така, да започваме. Първата съставка, разбира се, е мед. Моят е на много quality марката Компот от What? Първата съставка, разбира се, е мед. Моят е домашен и ако и вие имате homemade ингредиентите от това видео, най-добре ги използвайте тях. Но ако ги нямате, можете и да ги байнете. Така че да започваме. Така, за рецептата ще ви трябва една купа и първото нещо, което ще сложим, разбира се, е нашият мед. Така, слагаме хубаво 3 лъжици примерно вътре, така да има известно количество мед. И продължаваме. Следващото нещо, изненада или не, е червен лук. Той е пълен с антиоксиданс и витаминс и е много добър за имунната ви система. Така, трябва да го нарежете така наситно. Време е и за следващата съставка, а именно чесън. Бабите ни винаги са ни казвали колко хелти е и са били прави. Сега е време за един много важен ингредиент, а именно форми. Те са не само супер хелти, но и sweet. И с тях и меда вече няма да имате нужда от друго сладко. Взимате 3 от тях и ги слагате в купата. Сега вместо да режем ще грейтваме, понеже следващият ни ингредиент е гингър. Той е не само хелти, но и спайси и ще придава флейвър. Следващото нещо е най-здравословното масло от всички, а именно кокосовото. Слагаме от него сега една хубава лъжица, така да има. Сега е време да сложим и двете подправки, а именно малко чубрица и малко канела. И накрая е време да сложим и малко ябълков оцет. Той е супер хелти. Разбъркваме хубаво всичко. И това е. Но сега имаме още един много важен ингредиент заедно с него и това е именно зелен чай. Той е най-здравословният от всички чайове и върви перфектно с нашето ястие. И ето ни, направих си чая. Това е рецептата. Ако я ядете веднъж дневно, ще забравите за здравословни проблеми, винаги ще бъдете енерджетик и ще отговаря на вашия диет. Спамете навсякъде хаштаг The Healthiest Meal и лайкнете. Така. Ужас. Дано гледанията за това се струват.